Изпитанието на Авраам. Минало време и Исак, сина на Авраам и Сара, пораснал. Бог решил да изпита Авраам. И му казал да вземе сина си Исак, да го заведе на планината и да му го принесе в жертва. На другия ден Авраам взел Исак, двама слуги, натоварил магарето с дърва и тръгнал към посоченото място. Когато стигнали до подножието на планината, Авраам взел нож, огън, натоварил дървата на гърба на Исак и двамата сами продължили нагоре. Преди да стигнат до върха, Исак учудено попитал: „Татко, къде е животното, който ще заколим?“ Авраам отвърнал: „Бог ще се погрижи, сине.“ Когато стигнали до върха, Авраам направил жертвеник, наредил дървата, вързал сина си и го положил отгоре им. Тогава взел нож, за да го заколи. Но в този момент ангел Господен му казал да спре, защото Бог вече се уверил в неговата вярност. Тогава Авраам видял, че зад него един овен се заплел в един храст. Той взел него и го принесъл в жертва вместо сина си. Тогава за втори път ангел Господен му говорил и казал: „Заради твоята вярност, Бог ще благослови тебе, потомството ти и всичките народи по земята.“